13-то световно триенале на архитектурата Интерарт се проведе от 13 до 16 май в ЛАСАГ. Официалното закриване на събитието се състоя на 16 май в сградата на Съюз на архитектите в България. То бе съпроводено от връчването на наградите Интерарт 2012. Най-много отлича в категорията архитектурни проекти и реализации за френското студио AS Architecture, а наградените български проекти бяха общо 10. Първа награда за дипломен проект за архитект Лора Нуркова от ЛАСАГ за проекта Музей на историята, град Велико Търново. Втората награда се разделиха архитект Джуро Змаевич от Варненския свободен университет и архитект Катерина Васова от ЛАСАГ. Бяха връчени специални награди, тази на ректора на ЛАСАГ взема Тия Джедович от Варненския свободен университет, а голямата награда на Съюза на архитектите отиде при Александър Амиров. В края на церемонията пред камерата на Дазона ТВ застанаха президентът на Интерарх, архитект Георги Стоилов и дипломантката архитект Васева. Ето какво ни разказах. Днес вече приключи и доволен ли сте от организацията като цяло? Отлично! Този път беше първо много силно посетено от най-високо ниво. Много академици дойдоха. Естествено и стари, и нови, които приехме. Ние приехме 8 нови академици, така че нашата фамилия на академиците от Световната академия се увеличи. Беше много голямо внимание от страна на президента, от страна на министър на културата, кмета на София, лично дойде да ни поздрави на откриването. Разбира се, имаше и една тема, която ние бяхме обявили. Става дума за устойчива архитектура. Но тази тема, тя е по-скоро работа за технолозите. Устойчивата архитектура, това означава сгради, които са с нулева загуба на енергия. Но това е работа, която нас и засяга, но не е това главното. Главното за архитектите това е да се създава жизнена среда, да се създава все нови и нови произведения на архитектурата, да се развива така, както обществото се развива. Коя от категориите бяха най-силни участниците? Къде ви беше най-трудно? Ние не ги гледаме толкова по тези категории. Вижте, в архитектурата има едно правило и един принцип. Разбира се, има технология, има функция, има прочност, здравина, но това са неща, които трябва да ги има. Без тях тя пада, без тях не може. Но има един критерий, който е най-важният критерий. Това е образа, това е духа. Това е духа на архитектурата. Това или го има, или го няма. Милиони, милиарди сгради на планетата съществуват без да имат духовност. И затова това е главната черта, която трябва да се намери в архитектурата. Е, разбира се, по този принцип ни избираме академиците. Казвам се Катерина, завърших наскоро и в общи линии това е. Сега чакам да видя къде ще ми излезе късмета. Какво ни имате? В ЛАСАГ, катедра история и теория. Както е тръгнал, се надявам да кандидатствам за допълнително обучение в чужбина.